За да можем по-лесно да настройваме системата в реални условия на полето, сме си направили едно малко терминалче, с което можем да влезем в системата за стабилизация и контрол на полета и да настроим всички необходими ни за нормалната работа на устройството параметри, което значи, че не е необходимо да носим лаптоп на полето и да използваме хипертерминала за целта. Значи подаваме захранване, сме disconnected, значи включихме захранването и системата се свърза през RS-232 през серийния интерфейс и можем да влезем вече да настроим параметрите на всичко, което искаме да направим. Значи role параметър. Значи избираме select и започва влизане вътре в режима за настройване и ни излизат индивидуално за всяка една от осите съответните параметри, които по себе си са пропорционална съставяща, интегрална съставяща, диференциална съставяща, ограничение на интегралната съставяща, защото ако не ограничим вероятността да влезе в колебателен режим устройството, нашия трикоптер или квадрокоптер е много голяма. За целта настройваме така, че крайните стойности, които може да достигне интегралната съставяща, винаги да са под прага на автоколебателен режим. Ето, например, и изход. Значи, да кажем, ще променим параметрите на пропорционалната съставяща. Ето, селектираме, влизаме в режим селектиране, избираме някакви нови, извинявам се, натиснах грешно копче. Избираме нови параметри, примерно задаваме минус 15, значи стойностите могат да бъдат както положителни, така и отрицателни. И с това копче запаметяваме. Ето сега ще видите какво ще се случи, като го натиснем. Системата, новите параметри се записаха в системата. Значи, ще излезем тук. Exit. Много неудобно с една ръка, но няма как. Отиваме в Roll параметрите, които са абсолютно същите като предходните, след което можем да влезем в Pitch параметрите, които по същия начин интегрираща, диференцираща и пропорционална съставяща и лимит на интегриращата. JAV параметри по същия начин се променят. Акселерометър. Значи отново можем да променяме всичките параметри по трите оси на акселерометъра. Като така, продължаваме нататък. Главни настройки на системата. Значи настройка на барометъра, пропорционална съставяща, барометър алтитуда диференциална съставяща, компас, настройки на параметрите, камера roll, камера pitch, последователност на импулсите, throttle idle и индикация за слаба батерия. Настройваме при колко волта да почне да ни пищи системата. И неутрални параметри, това е като го стартираме, ще върнем всичките настройки в
първоначалното състояние, в което са си били. В общи линии това е.